Смесител Ласка Z-Arm. Изцяло заводски обновена е машината. 250 литра. Автоматично повдигане на колички Ласка 200 литра. Ето ги вътре в работещ режим двете ласки. Автоматично е всичко с хидравликата, накланянето и изпразването. Ето дисплея. В момента спираме. Затваряме капака. Имаме автоматично повдигане. Това е машината в подготвен режим за работа. Колонен повдигач. Казахме 250 литра обем. Бъркане реверс в двете посоки. Напълно автоматизиран процес изцяло на работа. Машината е изцяло отремонтирана с 1 година пълна гаранция, доставка, монтаж и обучение в цената. Горе предпазна решетка. Най-щадящата структурно бъркане Z-Arm, което е най-доброто в бранша.